Последен почивен ден, засилен трафик по пътищата в страната. Не мина и без инциденти, тежка катастрофа в кресненското дефиле отне живот. След малко ще видим успокоили се в този час трафикът в най-натоварените пътни участъци. Посвети у нас започва, вижте темите от деня. Отново размяна на реплики между първите политически сили. Бойко Борисов и Слави Трифонов влязоха в поредната словесна схватка. Много размисъл и много работа върху връзката ни взехме решение да сложим край на брака си. След 27 години семейен живот Бил и Мелинда Гейтс обявиха развода си. Новините по нестандартен и невиждан досега начин. БНТ с две нови рубрики в YouTube канала си. Това, което правя, не е перфектно, за разлика от повечето новинарски емисии. Аз оставям гафове, моменти, които се получат по малко по-непринуден начин. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Във вторник, на 4 май. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Ден преди консултациите при президента за състава на новата Централна избирателна комисия, политическите партии размениха реплики за процедурите, промените и новия изборен кодекс. Премиерът в оставка Бойко Борисов заяви, че председателят на Централната избирателна комисия трябва да е от първата политическа сила. Заради нападките, че промените в изборния кодекс дават права на президента за назначение на новата комисия, Слави Трифонов напомни, че изискванията към кандидатите не се променят и кандидатурите отново ще се предлагат от политическите партии. Преди половин час и изпълнителното бюро на БСП избра своите кандидати за ЦИК. От Изправи се мутри вън също обявиха името на своя кандидат. Премиерът в оставка Бойко Борисов коментира не само политиката около властта, но и политиките в сферата на здравеопазването. Той присъства на посрещането на рекордно количество ваксини на Pfizer днес. И заедно с здравния министър в оставка коментираха и темпа на вакцинация у нас. Кога може да се постигне колективен имунитет? Не срещу политически интриги, а срещу COVID-19, разбира се. Ето какво показват сметките. Ако от сега нататък на ден се поставят по 20 000 дози. До края на юни ще бъдат поставени малко над 1 милион общо дози. До края на юли броя им ще нарасне до 1 640 000. Ако броят на поставените дневно дози се увеличи на 30 000, до края на юни дозите ще нараснат до малко над 1 и половина, а до края на юли ще станат 2 460 000. При 50 000 поставени дози дневно, до края на юни е възможно да достигнем над 2 милиона и половина дози, до края на юли 4 милиона и 100 000 дози. Трябва да имаме предвид, че тук говорим за поставени дози, а не имунизирани хора, тъй като у нас на този етап се използват двудозови ваксини. И трябва да разделим на две получените резултати, за да определим броя на хората с имунитет. Тоест, дори при варианта на 50 000 дози на ден, в края на юли максималният брой вакцинирани ще бъде около 2 милиона души. До този момент напълно имунизирани с две дози са едва малко над 219 000 души. Рекордно количество ваксини на Pfizer пристигнаха, както ви каза и Марина, днес близо 274 000 дози. Те ще бъдат разпределени в цялата страна. Повече за вакцинацията и политическите послания сега от Милена Кирова. Добър вечер, Милена! Добър вечер. При достатъчно количество дози от ваксината, зелените коридори ще може да продължат да действат и след датата 10 май. Тогава и личните лекари ще могат да използват електронната система, за да получават не само векторни, но също и РНК ваксини. И от здравеопазването към политиката и предстоящия избор на нов състав на Централната избирателна комисия. От ГЕРБ СДС все още не са посочили конкретни имена, но днес министър-председателя в оставка Бойко Борисов
Борисов заяви, че председателя на следващия ЦИК трябва да бъде от най-голямата политическа сила, в случая ГЕРБ СДС. От Има такъв народ също не са посочили конкретни имена, но най-вероятно едно от тях ще бъде на Камелия Нейкова, бивш говорител на Централната избирателна комисия. Днес в късния следобяд от БСП се събраха и решиха да предложат Емил Войнов, Силвия Стойчева и Цветанка Георгиева за следващия състав на Централната избирателна комисия, като те предлагат Емил Войнов за заместник-председател на ЦИК. От ДПС и Демократична България ще посочат конкретни имена направо утре при държавния глава Румен Радев, а от Изправи се мутри вън залагат на юриста Русица Матева, която към момента изпълнява позицията на председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Повече за здравната и политическа ситуация в страната вижте в репортажа. Премиерът в оставка благодари на Европейската комисия за осигурените близо 274 000 ваксини. Изтъкна, че в България вече няма проблем с дозите. Това означава, ако вакцинирате по 20 000 на ден... Ако вакцинираме по 20 000 на ден, на месец са около 600 000 вакцинирани. Не, малко са. Трябва по 30 000 да вакцинирате, защото другия понеделник ще дойдат още толкова. Ако имаме достатъчно количество ваксини, които да обезпечат вакцинирането по фазите, и остават бройки ваксини, зелените коридори могат да бъдат удължени. Борисов изрази задоволство, че според института Робърт Кох, от тази нощ България вече не е в зоната с най-висок риск. Сега може нашите критици да погледнат с какви мерки другите държави са на нашето ниво. Пълен локдаун. Можеме с чест да кажем, че сме приключили и третата вълна с намаляването на заболелите. На тема промени в изборните правила, според Борисов, председателят на ЦИК трябва да е от първата политическа сила. Ако не се договорили, видите ли, а те ще се договорят, ще взимат тая сферата от... Има ли тук от канал 1? Къде джурката е тотото, къде джурката е? Ще слагат топчета 6 и ще джуркат. Председател ще бъде най-вероятно от на депутата Трифонов, партията, зам-председател сигурно от някой от други. Интересно, що не направиха правителство. Да носят отговорност. Борисов попита колко депутати ще влязат от район Чужбина. Изрази и недоумение, че сега за Чужбина нямало да има машини. Ама ние сме купили 9600, колко бяха машините? Те са вече собственост на държавата. Борисов не разбира и какво значи, че видеонаблюдение ще има при възможност. Имал и очаквания. Аз много исках и с госпожа Антуанета Стефанова, която безспорно въпросите, свързани с шахмата, ще са брилянт. Исках да чуя интервюта с нея, като мой заместник, посочен. По много теми как би действал. Но явно няма интерес. Дани Митов имаше интерес, сега няма интерес. Според премиера в оставка още ще се бави разпускането на парламента, за да приемат още законопроекти, с които да задължат бюджета. Утре в 11 часа държавния глава Румен Радев ще връчи и трети мандат за съставяне на правителство на БСП, но както знаете, левицата взеха решение да върнат този мандат. Да, и утре ще бъде интересен политически ден. Информация на Милена Кирова, благодарим. И реакция от лидера на Има такъв народ. Слави Трифонов реагира във Фейсбук, като обяви, че ще направи разлика между истината и лъжата. Трифонов заявява, че, цитирам, ГЕРБ и техните медийни слуги продължават да тръбят, че бързото обнародване на промените в изборния кодекс е грях, срамота, светотатство. Той припомни, че през 2016 година, в същия ден, в който са приети промени в изборния кодекс, е издаден и указа на президента Плевнелиев, а седмица по-късно по новоприетите правила даже се произвеждат избори. Трифонов отговаря и на твърдението на Тома Биков, че от ГЕРБ СДС не знаят на какви критерии трябва да отговарят членовете на ЦИК, които президентът щял да назначава по свои собствени усмотрения. Лидерът на Има такъв народ казва, че това е нова лъжа. И напомня на Биков да прочете член 50 от изборния кодекс за изискванията към членовете на ЦИК, които не са променени, така че президентът няма нови правомощия за избора им. Трифонов определи като лъжа и думите на Борисов, че видеонаблюдение ще има при възможност, като припомни на премиера в оставка, че въпросният текст при възможност отпадна от закона, но беше прието видео заснемане и видеоизлъчване при преброяването на гласовете.
По-късно Тома Биков отговори на Слави Трифонов отново във Фейсбук, като написа, че измененията в изборния кодекс през 2016 година са чисто технически и няма как да минат по-бавно. Биков допълва, цитирам, Станислав Трифонов и вълненото от него и Румен Радев ОФЕ изтърбушиха целия изборен кодекс за същото време. И към трафика в последния почивен ден. Интензивно през целия ден и дори натоварено в последните часове е движението по всички основни пътни артерии в страната. Задръствания при голямото прибиране в края на великденските празници обаче нямаше. Автомагистрала Тракия и пътят Е-79 бяха най-натоварени. В тези две точки са и нашите репортери Иво Никодимов и Ирина Николова. Първо към Иво. Първия ден от празниците, здравей Иво, именно по магистрала Тракия се образуваха големи задръствания заради ремонта и до Стара Загора се пътуваше почти 6 часа. Днес каква беше ситуацията? Добър вечер. Да, над 500 000 автомобила са напуснали столицата към вътрешността на страната в началото на празниците, като повече от 220 000 от тях са се движили по магистрала Тракия. Тогава шофьорите използваха единствено обходния маршрут от Чирпан, от пътен възел Чирпан-Исток през Ракитница към Стара Загора, което наистина предизвика големи задръствания. Днес обаче очевидно, първо, по-малко хора се прибират. Второ, наблюдава се, че са използвани алтернативни маршрути през Димитровград и магистрала Марица, както и подбалканския път, първокласния подбалкански път, заради което дори при вечерните часове, когато се наблюдава, че движението е най-интензивно, най-натоварено, до тапи и задръствания не се стигна. Иначе през целия ден изключително интензивно беше движението в участъка на магистрала Тракия между Пловдив и столицата. При това забележете и в двете посоки, както и по магистрала Марица в направлението посока граничния пункт Капитан Андреево. Така или иначе и в момента движението е натоварено, но в столицата се влиза спокойно, без абсолютно никакви проблеми. Благодарим ти, Иво Никодимов, за трафика по магистрала Тракия. А на югозапад тежка катастрофа затрудни движението в късния следобед по главен път Е-79 в Кресненското дефиле. Сигналът за инцидента е подаден към 17.25. От Ирина Николова ще разберем сега подробностите. Ирина, здравей! Добър вечер. Инцидентът е станал точно така около 17.30 часа в кривия тунел в Кресненското дефиле. Според първоначална информация, мотористът, който е загинал, се удари челно в лек автомобил, пътуващ от района на Сандански към Благоевград. Мотористът е пътувал в обратната посока към Сандански. По време на инцидента той се ударил в челно в лекия автомобил. Пътуващите в колата са транспортирани за преглед в болница в Благоевград, където е установено, че няма опасност за живота им. В момента полицейски екипи продължават да регулират движението. Автомобилите не минават през тунела, а заобикалят по обходния път, който е около него. Иначе през целия ден беше натоварено движението на Е-79 и на автомагистрала Струма, но до задръствания и тапи не се стигна. Голяма част от пътуващите може би ще се приберат в неделя и се слели своите почивни дни. Иначе тук през целия ден на всички възлови места имаше разположени полицейски екипи, които имаха готовност да регулират движението, ако се наложи, но това така и не се случи. Както виждате, и в момента е натоварено, но няма проблем, спокойно се преминава. Ирина, благодарим ти, Ирина Николова, за трафика в Югозападна България. Неделя отново ще очакваме тежък трафик. Трагедия в Мексико. Рухна надземен участък от метрото в столицата, едно от най-натоварените в света. Поне 23 са жертвите, включително деца. Ранените са 65. Трагедията е станала при преминаването на влак. Има оцелял в автомобил, затрупан от отломките на надлеза. Няма данни за пострадали български граждани. Това съобщиха от нашето външно министерство. Властите обещаха пълно разследване на причините за инцидента. Оглушителен шум, полет в нищото и удар на главата в тавана. Така оцелели описват смъртоносния инцидент. Местни жители са съобщили за пукнатини по съоръжението след катастрофалното земетресение от 2017. Последвали са ремонтни дейности, твърди мексиканската преса. Вкъщи усещахме кога метрото тръгва сутринта. От този факт сме наясно, че тази конструкция не е вред. Спасителните работи бяха прекъснати до идването на кран, който да не позволи рухване върху пътя на двата провиснали вагона. Подобен инцидент не е имало на по-старите метролинии, преживели поне две силни земетресения през последните 35 години.
Засегнатият участък е завършен през октомври 2012 и няколко бивши градоначалници са изправени пред трудни въпроси, включително сегашният външен министър Марсело Ебрар. На разположение съм на властите за всичко, което е необходимо за изясняване и определяне на отговорностите. Властите обявиха, че разследването ще бъде поверено на външна компания. Президентът Обрадор увери, че нищо няма да остане скрито от мексиканския народ. По брой превозени пътници дневно, метрото на мексиканската столица отстъпва единствено на Нью-Йоркското в цяла Северна Америка. Бил и Мелинда Гейтс. Двама от най-богатите хора в света се развеждат. Раздялата слага край на 27-годишен брак. Не е ясно какво ще се случи с семейното богатство. Очакват се обаче сътресения в финансовите пазари, в филантропията и здравеопазването. Съдбата на 124 милиарда долара надделя над въпроса какво се случи с любовта на Бил и Мелинда Гейтс. Новината за раздялата им беше определена като неочаквана. Разводът беше обявен и от двамата. Почти едновременно, със съобщение в Twitter. След много размисъл и много работа върху връзката ни, взехме решение да сложим край на брака си. Те се срещат през 80-те, когато Мелинда започва работа за Microsoft. Следват срещи, вечери, сватба и признанието, което Бил Гейтс ще направи след години. Че двамата толкова са се харесвали, че имало само две възможности – да се разделят или да се оженят. Бил и Мелинда имат три деца и обща фундация, която финансира борбата с заразни болести, климатичните промени и подобряването на образованието. В съобщението двамата уверяват, че ще продължат да работят заедно. Това е втори неочакван развод в света на свръхбогатите, след раздялата на Джеф Безос и Макензи Скот преди две години. Бившата съпруга на основателя на Амазон вече е влиятелен филантроп, заемаща все по-престижни позиции в класацията на най-богатите хора на планетата. Дали и Мелинда ще се движи по същия път? Финансовия свят е в очакване да разбере. Поглед към летния сезон у нас. Между 160 и 180 са желаящите да станат спасители във Варна. Данните са на Българския червен кръст и се базират на заверени талони на кандидатите преди Великден. Експертите не смеят да се ангажират дали броят им ще се увеличи. Защото някои са се отказали. Негативно отражение е оказала пандемията от COVID-19. Още от Ива Георгиева. От началото на годината за водни спасители само във Варна са обучени 65 души. Тези, които са преминали курса предходни години, трябва да презаверят документите си, за да имат право да работят. Обикновено през летния сезон в морската столица са нужни между 500 и 600 морски спасители. Каква подготовка преминават те, вижте във видеото, което подготвиха Деян Михайлов и Емил Жупов. Главата назад, удобника! Отвържиш главата назад! Курс за спасител може да изкара всеки българин, навършил 17 години. За кандидатите е важно да имат добра плувна подготовка. Има разлика и в това дали си спасител на басейн или на море. Там плуват с плавници, там разстоянията са по-големи и има задължителна хватка, с която трябва да се извлича удавника. Задължителна една единствена. При басейна са 4 различни позволени в морето. Освен това те се запознават с устройство и гребна лодка, гребат, бягат на плажа, по пясъка. За разлика от предишни години, голяма част от кандидатите сега искат да работят на българското море. Ще работя в Българското Черноморие, нямам още представа къде точно, но се надявам да мога да се намеря добра работа и да мога да строя. Не съм работил сега никакви работи и за мен ще бъде едно голямо приключение да се пробвам да работя това лято като спасител. Предишни години имаше оплаквания, че концесионери не дават добри заплати на спасителите, принуждават ги да събират такси за чадъри или да разплъват шезлонги. На някои места вече доста атрактивни заплати почват да се дават. Естествено, че винаги му се желая още, но към този момент наистина се проявява разбиране за това, че спасителят трябва да взема добра заплата. През тази година във Варна са проведени общо 4 курса за водни спасители. Надеждите са подготвените спасители да бъдат достатъчно като брой за летния сезон. Ще завършим с нещо любопитно, което идва от дигиталния екип на БНТ. Най-важното от политическия живот, поднесено по възможно най-интересния начин, това предлага YouTube каналът на обществената телевизия. Аудиторията, която предпочита да се информира от социалните мрежи и все по-рядко включва телевизора, вече може да открие най-важното от страната и света, събрано в не повече от 10 минути. В канала на БНТ в YouTube рубриките «Политиката без маски» и «Важното с Флора» показват новините по нестандартен и невиждан до сега начин.
Политиката е скучна, мудна и не ни касае. Това изречение заслужава да бъде опровергано. Дори да не се интересуват от политика, политиката се интересува от вас. Политиката без маска се опитва да разкаже няколко простички неща, защо политиката е толкова важна, как функционира тя и как всъщност всички ние сме част от процесите по взимане на решения. За не повече от 3 минути политиката без маска отговаря на всички тези въпроси. Президента назначава служебно правителство, разпуска Народното събрание и определя дата за произвеждане на нови избори до 2 месеца. А ако търсите някого, който може да обобщи най-важното от парламента в 30 секунди, това е Флора. Пускам си на живо парламента най-често и си записвам конкретно изказване, конкретна минута и секунда. Партиите на протеста искат да направят правителство. Няма да ги подкрепим. За няколко важни неща. Вече официално се намираме в политическа криза. Това, което правя, не е перфектно, за разлика от повечето новинарски емисии. Аз оставям гафове, моменти, които се получат по малко по-непринуден начин. Трети път Академията на САЩ не обича. Не се казва САЩ, а Съединените щати. И двете рубрики вървят с едно предупреждение. Мнението за политиката може да се промени изцяло и даже да ви стане интересно. Новините в развитие следете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!